Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака. Продължаваме с проекта за RSS Reader. Тук ще направим основите за работа с бази данни, защото всъщност всичко ще зависи от базата ни данни. Така че първото нещо, което ще направя е един нов пакетч, който ще го кръстя .db. Не е задължително, това е просто начин за организиране на кода. Аз лично предпочитам така да ги правя, за да знам в последствие, че ако търся нещо с база данни, то ще бъде в този пакетч. И отивам и създавам един нов клас, който ще го кръстя dbHelper, който ще играе ролята на нещо като входяща точка за взимането на връзка с съответния SQLite. И това нещо всъщност, за да работи, трябва да наследи SQLite OpenHelper. OpenHelper, да, ето това нещо. И сега, тук всъщност трябва да добавим един конструктор, който в крайна сметка да ни позволи да работим. Сега, винаги имаме нужда от контекст. Имаме нужда от името на базата данни, имаме нужда от курсор фактори и имаме нужда от версия. Сега, принципно, всичките тези неща не е необходимо да ги пращаме, защото някои са константи. Значи, примерно, името на съответната ни база данни, съвсем спокойно може да си го направим нещо като константа и да го разкараме от тук, за да може да намалим изискванията за извикването. Курсор факторито винаги ще ни бъде new за момента, защото нямаме нужда от курсор фактори в този проект, и версията на базата данни, с която Android ще следи дали в крайна сметка имаме нужда от апдейт, също може да го направим като константа. Сега ще сложим като версия 1 и в последствие, когато направим обновяване на нашето приложение, тук ще го кръстим версия .2, т.е. APK-то ще бъде с версия .2, базата данни вътре ще бъде с версия .1 и ще бъде извикан onUpgrade. И ето тук, в крайна сметка, понеже трябва задължително да извикаме суперконструктора, иначе нещата ще се издънят, трябва да подадем стойности, които махнахме отгоре, които всъщност сме ги направили като константи, нямаме нужда от фактори, и ще подадем и версията. Тоест, това е начинът да си напишем един стандартен dbHelper. Общо взето нищо кой знае какво. И сега, това, което трябва да направим е onCreate. Тук трябва всъщност да изпълним SQL, който ще ни позволи създаването на съответната база данни. Сега, тук има много начини това нещо да бъде направено. Единия е просто да си хардкоднем SQL. Другия е да имаме SQL ето тук някъде по тези папки, да го прочетем и да го импортнем вътре. Общо взето, вариантите са много. Има и варианти въобще цялата база данни като готов SQLite файл да бъде просто копирана на съответното място, но тъй като базата ще бъде изключително простичка, буквално с две таблици, ще хардкоднем нещата вътре. И всъщност това, което ще направя, е да изпълня два SQL-а. Вижте, DB, ето тук, това нещо, DB вече е отворена връзка с базата данни. Тоест, ние тук може да правим каквото си искаме, каквито си искаме SQL. И това, което ще направя аз, ще изпълня един SQL, който съдържа в себе си Create Table Feeds. Това ще е базата, която ще съдържа фидовете, които ще добавим от тук. Тоест, когато натиснем плюс, тук ще бъде адреса, който ще трябва да бъде фетчван и така нататък. И той ще бъде записван ето в тази таблица. Тази таблица има долна черта ID. Винаги слагайте долна черта ID като integer, primary key, autoincrement, за да може да си улесните много в последствие живота като програмисти, защото това нещо, както споменах, има много специално значение за Android. Не го кръщавайте просто ID или някаква друга. Кръщете го долна черта ID. Другото поле, което ще сложим, е feed URL, т.е. това ще бъде самото URL, на което ще трябва да бъде фетчвано, то е текст и not new. Това е всичко. Ще ни трябва една втора база данни, между другото, която ще държи самите съответните новини. И аз съм кръстил items, защото общо взето, да, тук може да се спори как да бъде кръстена. Няма кой знае колко голямо значение, дали бъдат news, дали да бъдат items, защото RSS-а не е само за новини, има и atom и въобще общо взето реших да бъде items. Също имаме ID, integer, primary key, autoincrement. Имаме title, това ще бъде title на новината. Имаме description, който също е текст, т.е. това ще бъде тялото на съответната новина. Link, т.е. кой линк трябва да бъде отворен, когато се натисне. GUID. Това е универсален, т.е. уникален идентификатор на съответната новина. Спрямо това нещо може да се разпознава дали дадена новина вече присъства. В смисъл, това е стандарт на RSS. Разбирате ли, тези неща не си ги смуквам от пръстите. Така се казват полетата в RSS стандарта. Текст, description, link, GUID, date time, т.е. кога е добавена новината. Това са полетата, които нас не интересуват. Ако вие искате да имате повече информация,
и най-вероятно ще искате да имате повече информация, просто трябва да добавите тези полета. Но тук с цел да спестя време се придържам към базовите неща. В последствие, ако искате да добавите друго поле, предполагам, ще се сетите, че просто ще го добавите в базата данни на съответните обекти, които контролират четенето и писането, ще го добавите там и нещата ще сработят. Сега, другото много важно нещо, на което искам да обърна внимание в момента е защо изпълнявам два SQL-а, ами, примерно, не сложа ето този текст, ето този стринг, ето тук след точката и запетайката. Честно да ви кажа, съм страшно много проблеми, когато изпълнявам повече от една заявка с един exec SQL. Има нещо, което явно аз не мога да схвана и честно казано не съм издълбал толкова много в темата, но това, което правя всъщност е всеки един SQL, всяко едно statement, всеки един SQL statement да го изпълнявам с отделна заявка. Защо се случва така? Честно казано не знам, не съм се правил труда да влизам в детайли, просто защото това по никакъв начин не ми пречи да си изпълнявам този стейтмент, нали, с 2 SQL или с 3 SQL или както в реални приложения го правя, имам тук в папките SQL, експлоудвам този файл спрямо newline, форичвам, като знам, че на всяка една нова линия имам всъщност един стейтмент и вътре в съответния цикъл на всяка една линия изпълнявам един SQL. Принципно така го правя. Има различни варианти, ви казвам, в зависимост от конкретните нужди. Но ако сложите повече от един стейтмент в една заявка, е възможно да получите грешка, т.е. да не бъдат изпълнени всичките стейтменти. В един момент може да спре. Защо, пак ви казвам, не знам. Така че, всъщност, какво става? Тук, какво направихме? В момента, в който за първи път се поиска някой да отвори базата данни, няма значение кой, ето тези неща ще бъдат изпълнени и базата данни ще бъде създадена. И трябват ми, между другото, още два метода, които просто ще копирам, които са за улеснение, които всъщност, когато се извика open, ще ми взима getWritable database, т.е. ще ми взима това DB, т.е. обектите и кода, който ще работи в последствие, нали, в нашето приложение, ще трябва да извика DB helper open, за да може да вземе съответната връзка с базата данни, върху която да работи, и разбира се, имаме един метод close, който ще затвори съответната таблица, съответната връзка. Така че това е всичко за този урок. Няма какво да декларираме по манифести. Това е стандартния, как да кажа, bootstrap за работа с база данни. Очакваме в следващия, където започваме да работим с него и да правиме лека по лека съответния интерфейс, който да добавя съответните текстове, да ги записва в базата данни. До скоро!